Здравейте, хора! Това е втория ми клип на Уча се да рисувам. Днес ще нарисувам един рицар, който е седнал върху едно животно. Да започваме. По-лесно ми е да рисувам с маркер, отколкото с молив. Това сега е нещо като шапката, защитника, където го защитава. Но още не е готова. Ето така, насам. Може да нарисуваме ето това драконче, ето този ядосан цар и ето този от тази игра. За този от тази игра може да знаете, за това драконче не съм сигурен толкова, но най-вече съм сигурен за този цар, ще го нарисувам после или утре, а за дракончето малко по-несигурен, а за рицаря въобще не съм сигурен дали ще го правя. Хора, когато дойдат повече абонати, ще направя такова видео, което там ще пиша няколко имена на рисунки и вие трябва да се изберете какво да рисувам. Или пак в коментарите пишете тук или на други клипове какво искате да рисувам. Ако аз успея да го нарисувам, първо ще правя опит и няма да го снимам. Ако успея, ще направя истинска рисунка вече, оригинал и ще го кача тук в страницата, в канала де. Става малко смешно, така, като гърди все едно, но
Аз имам и друг канал, той е специално за игри, за филми, не такива рисунки. Слагал съм за сега само 2 части на една игра и съм сложил съм, не съм го правил аз. Един филм Парк Шоу, някои могат да го знаят, някои не, от Cartoon Network е. Заснел съм една серия с зомби атака, мисля, че се казваше. Такова и заглавието. И така, казва се другата страница Games. Трябваше да е само за игри, но не мога да си позволя толкова много в паметта на компютъра ми да игра толкова много игри. И затова слагаме филми. Но там не съм влизал от доста време и тук ще слагам по-често. Даже почти винаги. Почти сме готови с животното, на което седи този рицар. Остава му тялото, ръцете и мечът му. Сега първо ще направя тялото. Започвам отдолу към горе. Той също включва и краката, но те толкова няма да се виждат. Сега започвам с меча. Ставаме меча, ръцете и някои други щрихи. Започвам с ръката, неговата лява ръка. Виждате, тя има 5 пръста, не съм като някой такъв, който да не ги обиждам някой, но те правят по 2-3 пръста. Или по 4, или по 1. Но аз правя по 5. И то винаги. Правя и ще правя по 5. Погледнете, ето така трябва да се получи рисунката, но обаче няма да отцветявам.
клипа ще е над 10 минути. Вече е минал 10 минута, няколко секунди повече са минали. Вече почти прави 11, 20 секунди само трябват. Това беше от мен за този клип. Чао!